Здравейте, хора! Аз съм Вик и това е Майнкрафт. Аре бе! Аз съм Ивона. Днес ще строим къща в нов сървър. Празен. Разбира се, какъв Ще Ивона игра. Влизаме! О, да, влизаме в сървърчето. Оф, това ще смукна екип. Абе, снимам, ма. Ще си... просто по... Сори, хора, без да искаме спрехме клипа. Значи играеш от моя телефон. Да, знам. За малко ще... Старт. Почваме. Чакай, едно нещо ми липсва. За малко ще спра. Заради тебе ще... Така, къщата ще ни бъде малка. Знаете, че съм записа на Ивона. Аз па на теб се едно съм. Аз много съм чудита, че ти дам телефон. И това е само обикновена къща. Да. И да знаете, че не ми е по-голяма. То ние кога сме казвали, че аз съм ти голяма. Ами да, не ми. Да знаете, че сме на еднакви години. Да. Ей, хора! Има два. Ей, хора! Има двама наречени Саши и Алекс. Кажи, Вики, какво ни правят? И какво се прави? Добре. Вики не иска да каже, затова аз ще кажа. Те не спират да ни обиждат клиповете, нас и всичко. Затова аз мисля, че са смутаняци, смотани, тапанари и самотльовци. Говориме. И печени лайна. Браво на тебе. Съжалявам, че е леко шумно. Тук до нас има едно друго куче. Че живее едно куче до нашия апартамент. Едни. Хора с куче. Да. Да, ама кучето той иска, защото много хапе. А ние сме навън. Изправиме. Да, те са на първия етаж. А ние сме на втория. Да. И живееме в София. Бъгна ми хора.
оправих бъгването, хора. Искам пред вас да се извиня на моята сестричка Вики. И аз на моята. Да. Ние понякога се караме, но после винаги се сдобряваме, защото сме сестри и не се караме като смутаняците Саши и Алекс. Да ги наричаме лайната. Да. И чуйте, те не спират да ни пишат обидни коментари и да ни наричат имена, в които не се казваме. Да. Те са смутаняци, ние ги познаваме. Се дрънкат смотани неща. Да. Аз ги наричам печени гащи. Някога. Не, че съм не съм им го казвала, но някой ден ще го кажа. Знаеш, че те ни гледат клиповете, но ние им отвръщаме. Да, Вики е написала на техния клип най-гадния клип и написа, че в техния клип приятелят на Алекс, Саши, е без глава, което си е вярно. Човекът му е без глава. Да. Ай, тяхните човеци са смотани. Вижте нашите. Това са най-готините човеци. Да. Ето, вижте. Имаме приложение, което да си изтегляме всякакви хора. Човеци. Те ни копират сървърите. Помните ли сървърът, в който тя показа клип на Clash Royale? Александърката има този сървър, защото го копира от нея. Но първо аз го направих този. Да, даже тя измисли този сървър. Тя го качи в онова приложение. И ви говорим сериозно. Знам, че някои от вас мислят, че сме лъжкини, но ние не сме. Повярвайте ни. Да, не вярвайте на смотаните Саша Велко и Александри. Знаем, че те много, че ви харесват много, че вие им харесвате много клиповете. Но повярвайте на нас, те са големи смотаняци, прадливи гащи. Те могат да се правят на добри, ама не са. Говорим Да. ви сериозно. Те са смотани пръцки. Добре. Замаги. Здравейте отново. Поздравей. Може да не довършиме цялата къща, защото ни пада батерията. Да, на 15%. Да, на 15. Не беше ли 14? Беше, да. Знаете, че ние не сме... Не знам. Не сме такива, които ни наричат Алекс и Саши. Те ни наричат някакви цвети. Де си ли беше? Я погледни в коментарите, после да виж. Добре. Знаете, това не са имената ни. Нашите имена са Вики и Ивона. Както вие знаете. А и ние не бихме ви излагали как се казваме. Спирам за малко. Готово. Сега сме в къщата, вижте. Така направихме. Покривате готово, вижте от стъкла. Но е малко тесничко. Знам. Сега аз се научих, ето. Трябва да спра. 9 и 8. Така, сега ще поставим честовете. Не може. Ето, отварят се. Като отгоре има стъкло, се отварят. Разбрах. Сега последната част. И спираме клипа, че трябва да си... Разбрах. Иви или Ивон. Иви. Ивон. И така става. Това е нашата къща. Хубава, Сега влезни красива. Влезни вътре. Чакай да я покажете от всеки ъгъл. Виж
отваря. Може, Ето я е отвън. Честовете са празни. Има по една печка за всяка от нас, по един крафтинг тейбъл, по едно легло. Аз съм си от тази страна. Където ти е чест. Да. Еми, вижте. Какво правиш? Правим табела. Добре, сега съм направи на една камера. Чуйте, чакайте да ви покажа кой бутон е да се направите така, без да ви се показва това за нещата. Да ви покажа случай, че... Аз ти го показах. Ето този бутон. Ето сега го спирам. Абе, направи ето си на ме. една камера. И сега чакай да изляза. Ама си направи на метал. Хора, това беше клипът. Уху!